котлона. Снимам котлона. Започнахме да снимките. Аз съм пуснал видеото, да. Честит Свети Валентин на всички, които са сами и не са сами или все тая. Връщам сериите в канала ми, но този път с нещо допълнително. Не знам дали се забелязва, но съм в косплей. И днес връщам сериите в моя YouTube канал, които са рецепти готвени. И днес, тъй като е Свети Валентин, ще приготвя нещо сладко за всички сладки двойки. И за всички самотни хора. Да започваме. Днес ще приготвя сладкото нещо, което се нарича френски тост в хонконгски стил, или казано на местния език сайдоси. Така. И какво ни трябва? Хляб. Квадратен. Взех този, защото пише, че има протеин в него. Трябва да правим мускули. Хляб. Квадратен. Дано вече не е му хлясал. И колко филе ще подготвя всичките. Но преди да започна с хляба, трябваше да започна с яйцата. Къде са яйцата? Брат, яйцата са много. И мирише на стари банани тук. Защото има стари банани вътре. Ето ги яйцата. Да разбием малко яйца. Стимо. Това яйце е вече счупено, може и да е развалено. Но мисля, че ще ни стигнат не знам колко яйца. И това е счупено вече. Падна черупка вътре, обаче те са богати на калци, така че може да си ядем и черупките. Всичко е до предпочитание. Тези яйца не знам, счупени да ми ги продадаха или просто аз не съм ги носил като трябва. Толкова не се че стигат. Май ги издах на пода. Май да. Anyway. Floorcam. Feed. Да забършим малко пода. И едно нещо да знаете от мен, деца, не хабете храната. Каквото стана. Да. И в яйцата, преди да ги разбием, трябва да сложим канела и сол. Къде ми е солта? Тук има само бело. Само бело намирам. Може и бело се сложи. За тупане. Ето е солта. Така, малко канела. Това е много канела. Но, както се знае, добрите готвачи не мерят нищо, а просто хвърлят вътре. И затова и аз хвърлям. Както хвърлям и някакви други неща. Канелата изтече. Друго важно нещо, без очила съм и без седещи, не виждам какво става. Слагаме и сол, за да подсили останалите вкусове.
Това е много сол. И нали, трябва да разбием яйцата. Най-добре да се бие с клечки. Каньолата отиде отстрани. Това ще отнеме време. Яйцата ги разбихме достатъчно. Мисля. И сега е време да мажем фъстъчено масло върху хляб. Фъстъчено масло. И трябва да се разбъркаме хубаво фъстъченото масло, защото качественото фъстъчено масло е това, което отгоре има течност. Една мазна такава, като олио. Да, това трябва да се направи и после почваме да мажем върху хляба и обикновено за хонконгския тост френския тост в хонконгски стил се използват по 3 филеи. И аз мога да боря до толкова. Горе-долу мога да броя до 3. И почваме да си мажем филеите. Върху една мажем някакво козичество фъстъчено масло. Ето така. Може да се замени с всякакво друго ядково масло или дори и нутела. Обаче стандартната рецепта си е за фъстъчно масло. И дори има повече захар, но тъй като трябва да сме здравословни, няма да слагам толкова захар. Тоест въобще няма да слагам захар, имам канела. Да размажем тук малко на горната филея. Може да се сложат някакви плотчета между филеите. И така, оставаме да намажа всички останали филеи. И намазахме си и последната филея. И да, изглеждат малко големи и дебели, обаче в смисъл големи и дебели, като хуя ми. Към следващата стъпка от рецептата. Тигана. Трябва да се включи тигана, за да загрее и да ни се разтопи маслото, в което ще правим каквото ще правим. Ще печем. Забравих името, че е много дълго, затова казвам кантонското име сайдоси. Така. Аз използвам кокосово масло, защото така. Вие може да използвате и друго масло. Ако използвате друго масло, да го духате. Pretty much. И сега се разтапя, докато трябва да си отопим хляба в яйцата. Какво е това? Фъстъчено масло. Помислих, че е нещо друго кафяло. Да си топим филеите в яйцата. Така, хващаме всеки ъгъл, всеки ръб на тези квадрати. Може да се отрежат т.е. краищата на корите, но ако не се отрежат, така са по-дебели и големи. И после си ги слагаме тук в тигана и чакаме. Обръщаме всяка страна, докато се опекат яйцата. И това е момента, в който просто чакаме. И няма нищо друго за правене. Може би ще покажа крайния резултат.
Отдолу май са готови яйцата, обърнах от горе и след това трябва и отстрани. Нарочно съм усилил котлона на най-силната степен, че да станат по-бързо. Може и да изгорят, ама ще станат по-бързо. Може и да натиснем, както натискаме някои други неща. И обръщаме отстрани, казах. Обръщаме отстрани. Треба! Ау! Снимаш ли ми? Ако не може да ги обърнете с шпатула, просто използвайте ръце. Най-много си изгодите пръстите на... Да не сте геове. На кой му пука? Разкъпна. И последния ни сайдъл си, френски тост в хонконгски стил, също е готов. И сега следва частта, в която трябва да ги изядем. И до някъде подпадих в къщата. Но поне ще хапна нещо леко изгоряло. Може би не е добра идея да се пуска котлона на най-високата степен. Но поне се сготви по-бързо. И тъй като в момента е модерно с всичките дубайски шоколади и не знам си какво, слагам малко шампастък на прах отгоре да има. И така, става да ядем. И сега е време за да ги вкусим, дали са станали добре или превъзходни. Обаче са твърде големи да си ги напъхам в устата и затова ще трябва да ги нарежем. И хляба е доста мекичък, предполагам. Да, ето как изглеждат отвътре и с шамфастъка. И сега е време да опитам. Това пак е твърде голямо за устата. И по-големи неща съм лапал. Ойши. И ако ви е харесала тази моя рецепта на френски тост в хонконгски стил, или казано на кантонски сайдъл си, харесайте, абонирайте се, споделете и там всичко друго, каквото се прави. И следващия път ще приготвя друга рецепта в косплей. Може да пишете коментар като предложения, кои рецепти в косплей да приготвя, но това беше всичко от мен. Аз бях Анто и сега ще се радвам на моя сайдъл си. Та-ням!